Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Признаването на Косово. Министърът на външните работи, вице-премиерът Ивайло Калфин е тук в студиото. А от Велико Търново ще включим пряко Иван Делибашич от Белград и Лирак Челяй от Косово. В пустинята на нашите трагедии Катя Тодорова ще потърси ехото на старите истории. Престъпност, скандал и политика. Тук са Младен Червеняков от БСП и Екатерина Михайлова от ДСБ. Ловецът на светлина, българска история от Калифорния, ще разкаже Поли Златарева. Започваме. Вчера България реши да признае Косово, а днес тук е Ивайло Калфин, вице-премиер и министър на външните работи. Добър вечер. Добър вечер. Ще се престрашите ли да наречете това решение добро? Това е най-доброто решение, което може да вземем в тази ситуация. Най-доброто или единственото? Сигурно хубаво е винаги да има повече опции човек. Това е действително най-доброто. Можеше да се вземе и по-лошо решение. В смисъл, примерно, България да реши, че не може да има позиция по този въпрос. Според мен това би било едно лошо решение. Какво конкретно печели България, като призна Косово? Печели това, че България участва в усилията на международната общност. Ние винаги сме настоявали те да присъстват за ангажимент към стабилизация на Балканите. Ситуацията там е стигнала до такава точка, че общо взето не са много опциите. И след като нямаше доброто решение, ако трябва да ви отговоря, беше ако имаше решение, съгласие между Белград и Прищина. Оттам нататък всички решения са повече или по-малко лоши. При липса на такова решение, според мен трябваше да се направи всичко възможно и продължава да е много важно това нещо, да не се върне целият регион към насилието и войната, тъй като тя няма да се съсредоточи само в Косово, отново ще избие и извън него. Тоест, вие казвате, че България печели за това, че ще участва в нечии усилия. Това печалба ли е, господин вице-премиер? България печели, доколкото правим всичко възможно, за да поддържаме регионалната стабилност. Ако няма регионална стабилност, България изцяло ще загуби. А няма ли прецедентът Косово да разклати именно тази регионална стабилност? Не. Първо, защото Косово не е прецедент. Двете причини Косово да не е прецедент е всичко това, което се случи в Косово. Автономията 1974 година, когато вие знаете там, имаха почти статут на република с президент, правителство, език, университет, академия на науките и така нататък. Отнетата автономия 1989 година, напрежението, сблъсъците и чистките етническите 98-99 година, войната 99 година, преди това хуманитарната криза и целият този 9 годишен период на международен протекторат. Няма такава друга област, която в продължение на близо 9 години е международен протекторат. Тази ситуация не е стабилна. Тя нямаше как да продължи по-дълго. Така че пред нас имаше два избора. Единия международната общност да вдигне ръце, а Сърбия отдавна няма възможност да осъществява каквито и да е било функции върху Косово, и да остави нещата да се развиват на самотек. Или втората възможност, която България подкрепа и заради която ние се включихме в тези страни, които признават Косово и се ангажират със стабилността, е да се направи всичко възможно енергията там да се насочи в някаква положителна политическа посока. Добре, айде да си сложим ръка на сърцето и да кажем всичко ли направи международната общност тогава, за да не бъдат унизени сърбите, и всичко ли направи България, член на Европейския съюз и НАТО, през този период, за който вие говорите сега? Не знам какво имате предвид, като питате тогава. Това, което се случва сега с Косово, е резултат на много грешки, които бяха направени в Белград през годините назад, в Прищина, в международната общност. Всички те водеха към това, което става сега. И това е обективната реалност, която ние трябва да сме слепи, за да не видим. През последните години България действително работи изключително активно, именно и полагахме всякакви усилия, за да създадем диалог. Няколко неща ще ви напомня. Тук в София беше първата среща между политици от Прищина и от Белград, които преди това не искаха да се срещнат и не искаха да си говорят на една неформална среща. Тук започна така наречения процес Арбанаси, в който министъра на културата Стефан Данаилов домакинства на среща на министрите на културата на Косово и на Сърбия и там започна, ако имаше някакво съгласие, то беше по запазването на религиозните и културните паметници. България изключително активно работеше в рамките на Европейския съюз, включително след провала на Марти Ахтисари за появата на формата тройка. Търсихме, предлагахме варианти. Говорихме
И доказателство за това са отличният диалог, който имахме и с Белград и с Прищина. Търсихме всички възможности за диалог и намиране на съгласие. За съжаление, това не се случи. Добре, можете ли сега да се закълнете, че България не е взела това решение под натиск? Абсолютно. Това решение е взето изцяло на основата на анализа на нашите национални интереси. Изцяло? Абсолютно. Само, че не е ясно какво точно получаваме, освен сигурност. Ние това не е малко, господин Василев. Аз знам, че не е малко, но има съвсем друга теория, че от тук нататък сигурността ще пропълзи след косовската независимост в места като Босна и Херцеговина с Република Сръбска, в места като Македония и евентуално оттам и към България. Ако има нещо, в което можем да сме сигурни, е, че ако нещата в Косово бяха оставени като една черна дупка, без никой да се занимава с него, нито международната общност, която все повече изчерпваше капацитета си, нито Сърбия, които от 9 години нямат възможност да контролират процесите в Косово, ако се създаде тази черна дупка, със сигурност конфликтите щяха да започнат веднага. Това, което се случва с това решение, пак казвам, то не е най-доброто. Най-доброто беше да се намери съгласие и това беше възможно, включително при последните разговори на тройката. От тук нататък най-доброто е да се намалят рисковете от насилие, от връщане към насилие. Това означава да се ангажират именно косоварите, именно косовските институции с един положителен политически процес, с изграждане на институции, с възприемане на европейски ценности. Да си поемат отговорността, казвате. Под много силен международен контрол. Защо тръгнахме с Хърватия и Унгария, а не с Румъния и Гърция? Ние от много време водим консултации с абсолютно всички страни от Европейския съюз и страни от региона. Европейския съюз през последните месеци има своя обща позиция по Косово. Ако мога да я синтезирам, тя е свързана с ангажимента на Европейския съюз да бъде фактор, именно който да носи отговорност за този международен контрол върху Косово. Решението за признаване на независимост е национално. То няма как да бъде европейско. Има национални процедури, има национални специфики. Така че, като излезем извън съществуващата обща европейска позиция, включително за изпращане на европейска мисия, за ангажимент и така нататък, всяка страна сама, съобразно собствените си особености, решава кога да признае. Ние сме 18-та страна от 27 страни членки, които признаха Косово. Аз съм сигурен, че в близките седмици ще има още няколко, които ще признаят Косово. Има и такива, които заради собствени вътрешни проблеми, вероятно ще отложат това решение. Така че с Унгария и Хърватия разбирането ни и вътрешните особености просто съвпадна. Ние не бяхме страните, които първи признаха Косово, веднага на следващия ден или същия. Не бяхме от тези, които са втората вълна, които започнаха процедури още тогава и ги завършиха по-късно. Може да се каже, че ние сме третата вълна, която го направихме максимално без изнервяне, след като поставихме ясни условия на това какво очакваме да се случи в Косово и след като видяхме, че това нещо се случва. Видяхме, че се случва, казват. Да. Само, че Конституцията не